снимай го. Ще снимаш ли, Рони? Happy birthday, David. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Damso. Happy birthday to you. Браво. Сега ти ще режеш. Ти ще режеш. Режи половината на дядо и на останалите. Баба. На дядо ти половината, а на... Другия. Тук запази сега тази здравата част, запази, ако дойде утре някой. За пред хората да се види, че е много За пред хората, тук където е сгазено, разбираш? режи депек. Всичко се запази.